Здравейте, приятели на Яши Пътувай! Днес ще ви разходя из едно много красиво курортно селище, намиращо се в Гърция, на име Олимпияки Акти. Селцето се намира на 7 км от град Катерини и на 3 км от паралия Катерини. Олимпияки Акти се намира на Олимпийската ривиера, която е няколко километра дълга плажна ивица. Плажът е изцяло пясъчен, много голям и много широк. В частта, в която има хотели, има доста чадъри и шезлонги и срещу кафе, фрапе или някаква напитка и сок, вие получавате чадър и два шезлонга. Както казах, плажът е пясъчен, а морето е много плитко и много спокойно, така че Олимпияки Акти е наистина едно превъзходно място за семейства с малки деца. Удоволствие да си на плажа и да съзерцаваш планината Олимп срещу теб. Прекрасна гледка. В момента ви показвам уличките, които са осеяни с много таверни, пицарии, с много магазинчета за сувенири, за дрехи. В централната част има един огромен магазин, пълен с най-различни сувенири. Всеки може да си хареса по нещо за спомен от това прекрасно място, Олимпияки Акти или от Гърция. В Олимпияки Акти има забавление за всички. Това е крайбрежната алея, или както гърците казват паралия. Тя е пълна с кафенета и с барове. Тук може да се насладите на най-вкусните врапета. Това е барбекю Мишеле, което е превъзходно място за похапване в вечерно време. Готвят най-хубавия грил и най-вкусните пици. Олимпияки Акти има много приятен парк, който е добре озеленен, с детска площадка и с множество пейки за отмора и за почивка. Той се намира в централната част на самото градче. Между Олимпияки Акти и паралия Катерини има огромен, дълъг и много широк плаж, който е свободен от чадъри и шезлонги,
На някои места има, но по-голямата си част той е напълно свободен и може да плажувате колкото, както пожелаете. Двете населени места са свързани помежду си чрез алея, пешеходна алея. До паралия Катерини може да отидете пеша по тази алея, която е около 3 км или около половин час някъде време ще ви отнеме, но пък ще се насладите на красивата гледка на морето, на огромните плажове и изобщо на приятната разходка. До паралия Катерини може да се отиде и с кола. До самата алея има път, но пък ще изпуснете красивата гледка на костенурките. В ръкичките, които пресичат пътя, има много костенурки, които са големи сладури. На мен лично много ми харесват и много се забавлявам с тях. Плажовете на Олимпийската ривиера наистина са прекрасни, сами може да се убедите от гледката, която ви показвам. Огромни пясъчни плажове на фона на планината Олимп и на кристалното синьо море на Гърция. Двете населени места са свързани и с туристическо влакче. В Олимпия Кяхти има красив и нов църковен храм. Много добре поддържан и много красив, както казах. До него има и малък параклис, който е винаги отворен и може по всяко едно време да се запалите свещичка за здраве. И да завършим нашата разходка в Олимпия Кяхти с красиви гледки от близката рекичка на фона на залязващото слънце и планината Олимп.
Ето тук съм снимала един сладур, който упорито мъчи да се скрие от нашите погледи. И отново да се насладим на красивия залез над планината.